Зелена светлина, нов, червена стара. Сега драйв канала 2015 новия. Стари 80-те. Май е по-силен. Затова ми звучи по-добре. Доста по-силен, но така звучи по-добре в този случай. Стария. Стария, да. Да, сякаш е малко не по-високи, По-хармоничен. Пробвай да го намалиш да видим дали ще се изравнат. Кой ще звъни сега? Ами на две ще ги намали тогава. Не бе, да намалиш малко стария спрямо. Копчетата Само не форма могат да на- стигне на едно и също место, виж? Аз като сваля 5 пъти копчето, мога Добре, да ще сложа леко да насам. свиря да ги върдаш. Леко Айде, насам. ходи го върни. Ма няма какво ги мърдам, просто изравни нивата. Не на това, Това е горния сега. Това е горния сега. Аз мисля, че на повече от две не мога да се свири въобще никъде с тия усилватели. И две е хубаво ниво, без да е прекалено силно. 2,5 според. Е, сега ги поздравихме, мисля, че не. Защото иначе ако един е после... Дай сега. Дай сега пак. Новия 2015. Не казах, че е скиване на глава. Новия. Стария. Новия. Новия. Стария. Абе има разлика. Не като между жубелите, но има разлика. Има разлика. По-силно свири стария. Трябва да го намалиш повече, за да... Има За да се не изравни. точно повече динамика, но е нещо по-различно. А и лампи са малко старички, нали се сещаш? Да. Че те са на, не знам, не си знаят часовете. Новия. Новия. Стария.
Ще режеш. Гена сега е до край на 10. Стария. Новия е това. Да, новия казах. Стария каза. Нищо. Зеленото е стария. Сега, С новия. Извинете. сега е новия. Да. Стария. Сякаш тук с гена до края по-няма разлика. Знаеш ли какво чу у нас? Какво? Изхъбени стари лампи на стария. Дали? По-меко звучи. Няма толкова високи, няма това такова. Да, по-приглушено. По-приглушено, няма толкова гени. Преамп на 6. Добре, увеличи на стария малко високите да видим. На стария високи? Да. Добре, чай сега видим преамп на 6. Стария сега. Стария, да, стария. Новия. Аби има разлика между двата. Има. Има, ама Увеличи на стария високите сега малко. Това е стария. На 5. Дай ги на 6, 7. На 6. ще стане поносимо. Я го дам на 7 сега преампа. Преамп 7. Увеличихме на стария високите. На 6 са. На новия са на 4 високите, на стария на 6. Сега новия. Много му дойдоха тези високи, стана звука по-тънък с тях. А? Малко бе, тук говорим малка разлика, не от 6 на 7, просто минимум ли. Я преамп 8. За мен може да се повече. За колко го продаш? Сега преампа е на 8, стария, новия. Ли беше или Да. 82 Нищо, ти му викай той. горния на стария.
Thank